Индира Уразова е само на 18, но вече има 10 златни медала в състезания по математика и физика. Последния път печели златото в президентско състезание в Централен Казахстан. I started in a specified school, a math physics school, and I participated in some sorts of Olympiads. They were city Olympiads, regional Olympiads, and one time I participated in a Republic Olympiad. They were all just about physics and math. Sometimes we got some books and some technical devices. В България идва по примера на сестра си Динара, която е четвърти курс в Американския университет в Благоевград. Избира да учи икономика и политика. I think it will help me because math is always needed in economics. I think we're gonna make some tasks and I think that an ability to analyze everything that give me math and physics, it will be needed in politics too. Тази вечер Индира ще е сред 250-те младежи от 31 държави, които ще бъдат официално посрещнати като новите възпитаници на Американския университет. Това става на специално градинско парти. А за сега Индира има известни резерви към българската кухня и казва, че ще и липсва традиционното за Казахстан конско месо в менюто. Но пък вече учи български. Добре, мерси, здравейте! За BTV новините, Ирина Жерева.